Днеска ден 16. Маратон за трансформация, за ново начало, за това да бъдем по-добрата версия на себе си. Тези от вас, които се включват в момента и се чудят какво се случва, какво е това маратона, какъв е тоя ден 16, искам да ви кажа, че 16 поредни дни всеки ден правим упражнения с тези, които следят. Това, което се случва, и е хубаво да започнем тези упражнения и маратона от началото, от ден 0. Защото има последователност. Не, че няма всеки един от нас да си вземе практиката и нещата, които се случват в упражненията, в медитативните практики, в вибрационните изречения. Не, че няма да има трансформация в себе си да повлияят ползотворно, но е хубаво да се направят от началото. Затова съм го замислил като маратон, за да може да имаме и издържливост, т.е. ние да изградим издържливост и това да разберем повече какво е духовния свят, да изчистиме телата си, да изчистиме емоционалното си състояние, мислите, които ни така притесняват в нашето ежедневие, и накрая да разберем повече за нашата душа, за невидимия свят. Добре дошли, аз съм отново на много готино място. Отивам пак към езерата. Защо? Ами, любимо ми е. Защото релакса, спокойствието, това да се свържеме с себе си, каквато е днешната тема на днешния ден 16. Разбира се, пак съм ви приготвил упражнения, обучения. Хубаво е днеска да разбереме как да се свържеме с себе си. И затова съм отново на това прекрасно място и ви черпя с една готина гледка. Днеска ще е релаксиращо, пак ще усещате енергията на природата, на планетата и на езерата. Изключително мощно енергийно място в света. Не говорим тук само за България. Напишете ми как ме чувате. Предполагам, че ме виждате добре, защото я се виждам. Но ми напишете дали ме чувате добре, дали всичко е наред. И ви поздравявам с добре дошли. Тези от вас, които правят маратони упражненията последователно всеки ден, има смисъл, продължавайте. Още малко остава до 21-я ден, до пълната ви трансформация. Напишете същото време как се чувствате. Какво от упражненията правите? Имате ли въпроси? И напишете тези въпроси, въпреки че не можах да отговоря на всички от миналия ден, от вчерашния лайв, но ще го направя при всички положения. Просто беше програмата много ангажирана при мен и затова не можах да дам точен час за стартирането на днешния лайв, но сме тук в играта, сме приятели. Ето ви природата. Прави свидетел на един прекрасен ден. Дайте по едно сърчице, по едно палче, ако всичко е наред. Какво искам да ви кажа днеска за как да свържеме себе, да се свържеме с себе си? Ние минахме през трансформация. Връзката с себе си е свързана с вярата в себе си. Тоест няма как да се свържеме, ако нямаме вяра. Теди пише, много добре се чуваш, супер, пак на езерата, yes. Ще ви направя свидетели на тази енергия, която ще премине през вас, като съм на едно ново енергийно място. Тук даже чувам машинки, които режат, почистват тези дървета и борчета, които са изсъхнали. Това ме навежда на мисълта. Ако сте виждали, аз не виждам тук изсъхнали борчета, но когато почистват гората и режат изсъхналите борчета, ето там едно. Изсъхналото борче е, то се жертва. Изсъхналото борче се жертва, защото го нападат микроорганизми.
изяждат кората му, вътре се хранят, живеят и така нататък. Което дава обаче много интересна системата на дърветата, които са, са свързани под земята в кореновата система с всички други дървета в околността. Те си предават информацията, ако дадено дърво бъде в нападение на такива микроорганизми. Тогава дърветата се организират и правят защита. Всички останали дървета се защитават, като разбират от какво да се пазят. Обаче това дърво се жертва. Точно затова в гората, когато видите, че има такива дървета, които навсякъде всичко е зелено и по едно изсъхнало, системата на дърветата точно това прави. Едно се жертва, за да може да спаси всички останали. Тоест, имунната система на екосистемата на дърветата веднага предупреждава за опасност. Това дърво се жертва, дава информация на другите от какво да се пазят. Изключително интересна информация. И аз бях така изненадан, когато всъщност разбрах, че всички дървета са свързани по този начин. Но да се върнем на нашата тема, приятели, как да се свързваме с себе си. Може би дърветата ни подсказват точно по този начин, по който започнах, че ние сме свързани на подсъзнателно ниво. Това, което не се вижда. Дърветата са свързани с кореновата система. Кое ги свързва? Не с корените, а оттам получават информацията и предават информацията. От това, което не виждаме ние, планетата Земя или потенциала, това, което е под Земята, това е принципа на женската енергия. Ако схванем и разберем кои са основните принципи, ние лесно ще разберем какви са основните принципи в нас човека. Въпреки, че дърветата нямат свободна воля да се движат, те са живи и са свързани в система, на нас ни е дадено да имаме свободна воля до такава степен, че да правим избори как да се движим напред, назад, наляво, надясно, даже да скачем. Връзката ни с другата система ни прави адекватни в системата, в която живеем. Което означава, че за да се свържеме ние с себе си, ние първо трябва да разберем, че ние живеем в среда с другите. Планетата и дърветата, природата ни дават изключителен пример за това нещо, което като информация дадох. Защото планетата Земя е женската енергия. Може да се каже да се свърже с минуса. Съзнанието, въздуха е плюса. Енергията от Слънцето е насочените кванти фотони, подредената светлина от Слънцето е плюса. Докосвайки планетата Земя, тази материя, този плюс, тази концентрирана светлина, всъщност се превръща в вода. Водата е концентрирана светлина и това е плюс. Водата е свързана се свързва с планетата, но тя не е планетата. Принципа на водата е езика в нашето тяло. Затова езика е свързан изключително с изразяването. Всяко нещо си има закодиране. Огъня пръг е свързан с действието, с активността, с плюс на енергията. Планетата и статичното и статиката, с която ни дава информация как ние да погледнем и да се балансираме, и това е природата, която аз да ви покажа. Нали? Все едно е като фотографска лента и снимаме мига, наблюдавайки дърветата. Ако стоиме по-близо до дърветата, реално погледнато, ние получаваме информация как да се балансираме. Всъщност, нашето тяло, реално погледнато, ни дава информация какво е състоянието на планетата. Тоест, ако планетата дига вибрациите си, реално погледнато, това ще се отрази и ще се появи като
информация върху нашето тяло, върху нашата кожа. Тялото непрекъснато ни дава информация, в зависимост от това каква ни е геометрията. Ясно е, че ние вкарваме тази геометрия в нашето тяло с нашите програми, от нашите майки, бащи, родители, от нашата еволюция на душата, но тялото реагира на планетата. Тоест, ако искаме да сме адекватни в планетата, ако искаме да се свързваме помежду си, да разбереме как да се свържем с душата си, душата да свържем с тялото, това означава, че ние е хубаво да разбереме повече за природата. Как природата се свързва една с друга. Тоест, как дърветата се свързват един с друг. Как дърветата си помагат да са живи, да изградат една стабилна система. Тялото и душата, реално погледнато, са в противоречие, ако ние не сме свързани. И точно между противоречието на тялото и на душата, защото едното е материя, другото има повече нематериална характеристика, въпреки че аз съм казал, че душата има и такава материална характеристика, за да може да е посредник на душата с тялото. Това противоречие всъщност създава принцип, в който да се прояви любовта, да се съберат двете противоположности. И тялото, реално погледнато, се настройва по вибрациите на душата, защото тази нематериалност, която има душата, е принцип, който идва от духа, от вибрациите на космоса, на Вселената. Това е като програма BIOS, както е при компютрите, за да може да имаме основата, да имаме подредеността и яснотата как да продължим нашия живот. Как мога да се свържем с себе си и с планетата? Това е, ви споменах, когато засилиме нашата вяра в себе си. Ето, каква хубава гледка. Когато засилиме нашата вяра в себе си, ние разбираме, че нещо ще се случи. Тоест, то е предопределено да се случи. То е написано. Въпросът е само ние как ще реагираме. Дали ще реагираме с вяра към нещата и процесите, или няма да реагираме с вяра. Вярата много често е свързана, която имаме с обещание и с ангажираност. Тоест, ако вярваме, че някой човек ще ни помогне, ако вярваме, че планетата ще ни помогне, ако сме ангажирани към дадена система, това засилва нашата вяра. Вярата е нещо, което е описвано в хилядолетия. Тя е свързана в християнството, примерно, е била увереност в нещо, за което хората са се надявали, че ще се случи. В езотериката е свързан с това, че Бог е определил нещата и нещата ще станат, както примерно Творец е определил. Много интересно в хиндуизма, в будизма, в източните религии, такива каквито ги познаваме. Аз така ги не са под един знаменател от това, което Христос искал да каже, или Буда искал да каже, и как са преминали нещата в християнство, будизъм, хиндуизъм, но да кажем, в будизма вярата е в непоколебимост. Тя е по-скоро в решителност хората да действат. Т.е. решение да действат, не толкова в това, което е в християнството, да се надяваме, че ще станат нещата. И Бог мисли за нас. В източните религии то е повече свързано с решителността на хората,
как да действат. Ето ви различни принцип на вяра. Философски погледнато, пък вярата е нещо, което е свързано с това да вярваме в идеите. Малко повече западния свят е организиран и реализиран с вярата в менталното пространство. И тогава точно се появява и принципа на приемането. Т.е. за да мога да сме адекватни в идеите, които искаме да продължиме да вярваме в тях, да следваме човечеството, това означава, че трябва да го има приемането. Ако го няма приемането, реално погледнато, ние не може да спазим този принцип на философията. Аз ще кажа след малко какви са принципите за засилване на вярата, за да мога да се свържем със себе си, с останалите хора, защото ако ние всъщност не вярваме в системата, в която живеем, тогава не може да открием себе си, не може да свържем себе си. Затова едно от първите упражнения, които ще ви дам днес, това е да напишеме в нашите тетрадки. Ние си имаме тетрадки, те от вас, които за първ път се включват, хубаво е да се пишат тези неща, които ви давам, за да има сила. Хубаво е да напишеме в тетрадките ни, кое ни пречи да се свържем с другите хора. Напишете нещата, които всъщност ни пречат да се свържем с другите хора. Тук е много важно да разбереме, когато напишеме тези изречения, кое ни пречи да се свържем с другите хора, е след това да променим това нещо и да го направим така, че да се свържем с другите хора. Изречението да бъде позитивно в сегашно време. Да видите и хижата, и това, което се случва. Да обръщаме в позитив. Обръщам изречението в позитив. Как може да промениме така, че да с лекота да се свържеме с другите хора? Кое ни пречи след това? Как може изречението да го обърнем в позитивно? Всъщност да го напишем така, че всъщност на това сме го направили. Може да напишем и кое ни помага. И така, мислейки в тази насока, ще промениме и себе си. Малко като сляза сега, слизам пак на хижата. Ето там ви показвам, се вижда този най-високия върх, който е центриран в момента, е върх Мальовица. Това е Мальовица. Ето отпред високия върх е Харамията, между двете седалки. Въпреки че най-високият тук в център е Мальовица, там някъде е най-високият върх в България. Там е някъде Мусала. В момента на хижата сме на около 2400 метра, да кажем. Ние пак ще направим с група приятели, познати, роднини, един преход до езерата. Аз ще ви направя свидетел, но ще си остана тук до хижата, за да направим този един час, за да може да сме в връзка, и след това продължава нашия път нагоре.
ще ви правя свидетели, ако времето позволи, разбира се, и има условия как да... Какво е хубавото в това? Добре, ето дигаме Safety Gear, предпазната пожелана на това човек. Приятен ден. Слизаме и тези от вас, които не са били на рилските, така е, то е с краката, реално гледа, ние слизаме напред. А, здравейте, добър ден ви желая. Оттичаме, за да може да не спира лифта. Сега си намеря едно хубаво местенце, за да продължим лифта и после продължаваме с групата. Вече си измарина, ре? Много добре съм, искам сандвич и чайчето. Така, обръщам и погледнем. Тези от вас, които не са идвали тук, а погледнато има малко... камъни до хижата и след това пътя, който отива към езерата, трябва да се изкачи ето обаче по-горе, по върха, който виждате над хижата, е там отзад, е платото на първото езеро, което е най-подходящо по горния маршрут, това е Бъбрика, а пък иначе има един път, който от хижата води наляво и се стига до Долното езеро. След Долното езеро има Трилистник, има Рибното езеро, има Близнаците. Ние горе ще направим преход до Бъбрика, до Окото ще се качиме. Е, това горе е Харамията, а най-отгоре е там в дясно е Сълзата. Ще направим и преход до Сълзата. Ще си вземем енергията, ще си направим медитативните техники, за да се почувстваме по-добре. Аз пак ще направя ето тук спирката. Ето показвам ви хижата от тази страна. Път бях доста по-рано. Сега пък една идея по-късно. Така. Аз мисля тук да остана следващия половин час. Да съм с вас. Да видя какви въпросчета имате, да ви разкажа за това, което имам да ви кажа, за как да свържем себе си и как да засилим вярата в себе си. Така, понеже нямах възможност да прочета въпросите, сега ще ви направя, ако има такива. Да, добър и светъл ден на вас, приятели. Галина пише, какви могат да са знаците на тялото. Благодаря, да, там спомням си, когато говорих за знаците на тялото. Тялото ни може да дава изключително много знаци от болка, от всъщност проявление на петна по тялото, кожата ни, да кажем. До леки болки, от леки болки до тежки болки. Това са запушвания, това са начини, с които тялото ни показва, че нещо не е наред. Тоест, да, разбира се, когато имаме осъзнати процеси с лечебна цел, ние всъщност работейки върху това, когато насочваме мисълта си в тази насока, ние тялото ни усеща, че работим и чистиме, че се осъзнаваме, че искаме да подобриме себе си. Защо се появява болката в тялото? Болката се появява, за да може мисълта да е там, в този участък, за да може да отблокираме
напрежението, енергията. Ако се погледнем на аура камера отстрани, където е болката, ще забележим как енергията ни е пробита, не е в баланс, т.е. имаме дупки. Дупките могат да се появят по много различни начини в нашата аура, но най-често ние самите пробиваме дупките с това, че говориме негативни думи, с това, че мислиме негативни думи, и то най-вече обвиняваме или себе си, или другите хора. Ако не обвиняваме себе си или другите хора, то най-вероятно всъщност се самонараняваме, т.е. самопрограмираме се за това, че не сме достатъчно добри. А пък вие знаете, оценката е хубаво да ни пише само Творецът, той, който ни е създал. Така че където е енергията, където мислиме, там е болката. Защото сериозната болка в нас, в тялото ни се появява, когато човек мисли извън тялото, когато не е събран. Ако енергията на човек е насочена в мисъл да унищожи друг човек, друга енергия, тогава тялото му и душата му го блокира, защото ние сме свързани всичките в една единна система, в която ви казах, както са дърветата в кореновата система, те са свързани. За да може да не унищожи другите дървета, това дърво се блокира само и изсъхва. Тогава то се жертва. Всъщност, точно това е системата и принципа в нас, човеците. За да не страда цялото човечество от това, че един човек е приел негативна мисъл или е дал сила на негативни действия в себе си, системата го блокира, той самия, душата го блокира и казва по-добре да изсъхна, отколкото енергията за унищожение да прерасне в другите хора. Тоест, болките са блокаж на човека да ни унищожи света, защото с мисълта си всеки един от нас има огромна сила да унищожи света, в който живеем. Точно затова силата на болката, на болката в тялото ни премества мисълта от унищожителна към даден човек, друг човек, друга енергия, към системата, в която живеем, към себе си, т.е. вътре в себе си. Това е естествен принцип на запазване на единната система, в която сме. Тя е на подсъзнателно ниво и тя така работи. Ако ние я разбереме, появи ли се болката, това означава, че ние, значи, не сме единни с системата. Надявам се, го обясних достатъчно добре. Ако не го разберете от първия път, върнете се на запис да го чуете пак, защото усещам тази енергия на осъзнаване. Затова и правя темите по различен начин и ги тръгват от началото, нали, за да може малко по малко ние да дигнем нивото на осъзнаване. Защото ако разберем, че с болката в тялото си ние, нашето тяло блокира съдбата да не унищожиме света, ще ни стане по-леко да спреме да боледуваме, защото мисълта ще ни винаги, когато станеме превантивна в нашето тяло. Когато превантивно тя е в нашето тяло, в това да свържеме себе си с душата, тогава ние няма да мислиме навън, извън себе си. Когато не мислиме извън себе си, т.е. ние мислиме за себе си превантивно, проверяваме системите как работят. А системите на дълбочина на подсъзнателно ниво всъщност е основната система, системата на Твореца, на това, в което живеем. Разбирайки основната система, в която живеем, ние казваме благодаря за това, че съществуваме тук и сега. Значи знаците на тялото, Галя, са изключително важни. Те ни показват къде сме в Вселената, в играта на Твореца. Къде играем всъщност ние? Много ти благодаря за това, по супер. Ето Маргарита пише, без вяра сме загубени. Има три основни стълба на човечеството.
Вяра, надежда и любов. Супер. Да, затова не обръщам да не ми гледате моето изображение. Затова ви показвам какво, каква красота е тук. Усетете енергията, свържете се с нея. Трябва ни тая енергия, за да може релакс и спокойствието да дойде при нас, за да може да получим информацията, която ни чака в градски условия или тази, която ще те свалим в следващите дни на маратона. Релакс, приятели! Освободете напрежението в себе си, даже за 5 минутки, за 10 през деня, за да може да сме адекватни на информацията, която идва всяка сутрин от Слънцето, от тази материя, която влиза в нас, за да ни покаже всъщност от какво се нуждае Вселената или този ден, в който живеем тук и сега, е Слънцето, което дава като информация, като материя. Това е един вид, си представете как софтуер по безжичен път се трансферира в нас и ние, ако нямаме достатъчно място в нашите хард дискове, в нашите глави, тогава няма да мога да приемем тази информация на Вселената, на света, в който живеем. Тогава сме затлачени. Точно тогава се появяват болките. Това ни дава информация да разберем, че всъщност мисълта не ни е достатъчно синхронизирана с Вселената, с Слънцето, с планетата Земя, с тази готина игра, на която сме дошли да живеем. Това се случва с вяра, пълна вяра. Затова днеска си говорим за вярата, за да мога да се свържем. Се опитам да направя лайв от всяко едно езеро, до което се докоснем. Аз водя група от хора. Днеска ще направим преход към езерата. Ще си направим нашите практики. Зависимост от това групата докъдето стигне. Всъщност групата, всички в групата не са идвали никога на езерата и сега ще ни е за първи път, така че ще бъда изненадан и за тях, какво ще им се случи, няма да им се вярва. Така. Как да мислим само положително? Няма как да мислим само положително. Първото нещо е, за да мислим само положително, е да знаем какво е какво е отрицателното мислене. Положително и отрицателно мислене са нещо, с което човеците живеят, защото минуса и плюса съществуват на планетата Земя. Пак казвам, минуса е планетата Земя, плюса е водата. Връзката между тях е любовта. Минуса планетата Земя, плюс е Слънцето. Материята, която идва от Слънцето. Водата е концентрирана светлина. Когато се свързваме с водата, мислете, че се свързвате с положителното. Когато се свързвате и ходите по планетата Земя, твърдата обвивка, както сме ние тук, се свържете с минуса, а пък водата във вас е заредена положително. Тоест, в нас ние имаме и минус, и плюс, микро-макро елементите, водата, огъня, който гори в нас, въздуха, който е в нас. Въздуха, това е осъзнаването, той е плюс. Огъня, това е плюс. Елементите, микро-макро елементите, свързани от планетата, които ние така или иначе сме получили от нашите майки, е минус. Тоест в нас винаги има минус и плюс. За да мислим само положително, това означава, че ние трябва да мислим само да сме в действието, в огъня, в мъжката енергия и в въздуха, в осъзнаването. Ако имаме
ако мислиме за планетата, за енергията, от която получаваме елементите, тогава се свързваме с минус. Другия въпрос е обаче, ако мислиме позитивно и негативно. Е, тук вече минаваме в света на менталността. За да се случи това нещо, позитивното мислене, ние трябва да първо да се научим да дишаме, за да влезем в менталното пространство. Дълбоко диафрагмено дишане, 10 пъти, 10 дълбоки вдишвания на ден са нещото, което ще ни помогне да влезем в менталното пространство. А вече може да опознаем и емоциите си, да свържем чувствата с емоциите, да разберем с какво имаме да работиме и да продължиме напред, като знаем, че това нещо ни пречи, може да го променим. Може ли да правим упражнения от първите дни за един ден? Вижте, може да направим абсолютно всичко. Аз давам тази безплатна стойност, но пак казвам, че тя е, за да може да разберете основата и принципа. Ако ги правите всеки ден, ще имате лекотата и принципа да минавате с лекота през изпитанията. След това да получите и информация, защото има много по-силна енергия във втората седмица, след това в третата, в която сме, има още по-силна енергия. Човек, ако се включи веднага в третата, във втората седмица, в третата, той може да не е готов и за да могат да почнат болки в главата, могат да почнат силните вибрации, въпреки силното му желание. Това е все едно детето, което не е започнало училище, да иска да почне, да кажем, да разбира пети клас. Или математиката, събирането, което децата учат в трети клас. Това става постепенно, малко по малко. Първо се запознаваме с цифрите, с принципите, за да може да сме по-лесни след това в смятането. Включително даже и с изписването на цифри, т.е. на букви, изписването, разчитането. Това е бавен процес. Разбира се, някои от вас, които са готови, могат да променят себе си много бързо, защото тези неща са ги знали. Ако вие се усещате, че сте готови, можете, получвайки първия маратон от началото, можете 2 дни да ги минете за един. Няма по принцип такъв принцип, който да каже: следвайте само първия ден. Усетете го, но за това нещо трябва да имате силна интуиция. Силно развита интуиция. Това, което е принцип, който ви казах за приемане на чувствата, което е от околния свят. Да. Ето тук има вече хората от лифта, някакви чужденци са до мене тук, близо. Така ни пише: много трудно да релаксирам сама, при водена медитация е по-лесно. Ами да, защото защото винаги в началото трябва да има учител, за да може да се случат нещата. По-лесно да бъде. Няма как, пак давам пример с детето, то само да се научи на писането, на цифрите. Трябва да има някой учител, който да го води. Това е, и това е много добре. Това е нещо, с което всеки един трябва да, през което трябва да премине всеки един. Аз се преместя, защото се появиха тук англоговоряща група.
за да може да усетите релакси и да ви кажа принципите на вярата. Да ви дам и вибрационното изречение, което съм ви приготвил. Просто си избирам едно по-тихо местенце. А това е пътеката, която виждате надолу, която води долната пътека от хижата. Ето тук от хижата, реално погледнато, тази пътека надолу води до... Ето там, където са хората. Ако се тръгне наляво, тръгвате към долното езеро, което се намира е там, в центъра, долу. По тази пътека нагоре, по това хълмче, се стига до... Е там в средата. Да видим къде е старата хижа. Ето е старата хижа. Се вижда. И там е... Там са зерата. Отдолу почват рибното, трилистника нагоре, близнаците. Догоре може да се отиде до харамията. Е, това е върх харамията. Е, там има много готина поляна, която може да... се види отзад, има две езера, които не се виждат от тук и се водят 8 и 9 езеро, едното е на чистотата. Всъщност Петър Дънов е бил там на времето и е водил своите ученици. Аз се преместя още, защото тук започнаха да отварят кафето и се почна хубави шумът. Е, там се преместим още място, което е хубаво и приятно. И там виждам даже някакви хора, които са с палатка. Добре, какви неща искам да ви кажа за засилване на вярата? Първото нещо, което искам да ви кажа е да осъзнаем страховете си. Може да запишете всички наши страхове, които имаме. На една салфетка го направете. Когато запишем нашите страхове на салфетката, след това може да пуснем тази салфетка в вода да я отнесе, да кажем, да изхвърлим в течаща вода или в туалетната. Това е един от методите, с които мога да се справим с нашите страхове. Като първо ги напишем на лист хартия, преди да ги пуснем или може да ги изгорим, има такива методи. Може да напишем решение за това, за тези от вас, които искат да работят с писането. За тези от вас, които писането е изключително важно, е другия начин, за да може да трансформират себе си. Писане и след това изхвърляне на тези страхове, унищожаване на тази салфетка. Тя се разтваря в туалетната. Тези от вас, които искат работи принципа с изгарянето. Ако е на лист хартия, след това трябва да изгори безостатъчно. Един вид пепелта от листа хартия да го издухате във въздух. Да няма остатък. Второ нещо, с което може да се балансирате, за да засилите вярата в себе си, е тези благодарности, които ви казах в един от първите дни. 21 дни правите 10. Пишете всеки ден по 10 благодарности към някой човек, който ви е помогнал в живота. Буквално му благодарите. Ако тези от вас, които не сте го направили това нещо, направете го, всъщност даже да сте го направили, направете го още един път. Днеска ще ви е много по-лесно да го направите, защото вече сте го правили това нещо. Тези от вас, които не са го правили, сега е момента
да направите тази практика. Пишеме благодарности, 10 изречения, всеки ден, 21 дни. Въпреки, че днеска сме 16-я ден, продължете да правите това писане 21 дни. Другото нещо, което се сещам, което може да ни помогне в тази връзка е за разбиране как да засилим вярата си, когато, сега ще ви шокира това нещо, е когато периодично разрушаваме вярата. Защо така правим проверка на себе си? Ако сме конскапаци и вярваме само в дадено нещо, приема в една религия, това означава, че ние се ограничаваме. Що имаме ограничение? Това означава, че имаме привързаност. Щом има привързаност, това означава, че имаме връзка с дадено нещо, с материя или с духовност, което засилва нашето материално его, или вчера си говорихме онзи ден за... Също вчера беше за нашето духовно его. Така че не искаме да имаме нито духовно его, нито материално его в така степен, което означава, че ние трябва и хубаво да разрушаваме нашата вяра периодично, за да правим проверка къде се намираме. Това нещо го правят учители с ученици. Нарича се провокация. Защото при нас винаги има тази система, в която сме ученици и учители непрекъснато. Когато се появи някой човек, който ни провокира, трябва погледнато, той е наш учител. Той ни натиска копчето, за да може ние да работим и да виждаме повече за живота. В връзка с това, че да разрушиме вярата е принципа на духовността, който ни дава това, че трябва да правим нещата по различен начин. Тоест, духовността не е сляпа вяра в дадено нещо, в самото нещо. Духовността е да направиш нещата по различен начин. Как може да го практикуваме това нещо? Когато всъщност тръгнем за работа или за дадена среща по различен път, по различен маршрут. Един път сме минали към работа по един начин, днеска минаваме по друг маршрут, утре минаваме по третия маршрут. Това е принципа на духовността. Защото имаме творчески процес, творчески елемент. Никой не иска да копира поведение на даден човек или на система или на група, а целта е ние винаги да се променяме, защото планетата Земя никога не минава по един и същи път в Слънчевата система. Слънчевата система не минава по един и същи път, въртейки се в галактиката около галактическото Слънце, центъра. Галактиката никога не минава по един и същи път, в нейния път в Вселената. Затова този принцип, ако го спазваме, ние ще имаме винаги духовно осъзнаване, духовно развитие. Тогава вярата ни ще се засилва в това да вярваме в себе си, в пътя, защото пътя е принципа на това да бъдем щастливи. Ако разбереме тази вяра, ние ще се свържеме с себе си, защото така се свързваме с Твореца. Така сме адекватни на програмата, на системата, в която живеем. Така че минаването по различен път е духовност. Разбирайки повече за мъжката, за женската енергия, която си говорихме, е следващото нещо, което засилва нашата вяра. Това е нещо, което е свързано с себе си. Вчера направихме с Сани Мандала един много хубав, едно хубаво гостуване в страничката на тя и той. Постът е преди този пост, така че тези от вас, които се интересуват за връзката на мъжката, много готино видео се получи, много свежо. Смяхме се, забавлявахме се. Тези от вас, които искат, могат да го видят. Той е с продължителност около час и 15 и половина и вече
нямам спомени колко беше, но се получи много интересно. Имаше гледна точка моята, на Ани, на Светлето. Така че изгледайте го, стана приятен разговор. Така, ще се опитам горе да се свържа, ако има връзка окото, за да ви направя свидетел как изглежда окото тази година. Следете днеска, през деня съм тук, може би до 4 часа трябва да направим прехода и да се върнем. В момента групата ми изчаква, за да мога да си направя лайф с вас, защото съм обещал, защото това е планирано. Планирано е, че ще го направя днес, но не беше планирано в колко часа, за което моля да ми простите, тъй като не се знаеше до последно. Утре обаче срещата ни остава в 11 часа. Ясно е. Теди пише, не по темата, но били споделил няколко от начините за зареждане с енергия. Мисля, че да, не утре, а други ден ще е темата за това как да повишим енергията си. Точно така. Следете го, специално ще дам практиките за да се случи това нещо. За мен лично за момента е хубаво да знаете как да не губите енергия. А това е когато не говорим излишно. Нашата аура се пробива най-често с това какво говорим. Защото ние не знаем, че говорейки всъщност ние част от енергията ни излиза. Заради думите, които използваме, заради вибрацията на буквите, които сме подредили. Това е изключително важно да се знае. След това мисълта, която следиме, ако сме в бъдещето, това означава, че от нас излиза енергията. Ако сме в миналото, анализираме, че не сме постъпили добре, пак е загуба на енергия. Ако ние спреме разхода на енергия, тогава ние ще сме по-добри организатори на нашето вътрешно състояние, на нашето производство, защото ние сме буквално производители на енергия. Представете си, сте организатори на производство, какво ще е първото нещо, което ще направите, ако ви поставят. Аз поне съм се занимавал с производство. Да, верно сме го градили от нулата, организирано. Това е друго, обаче когато ви сложат някъде и сте организатори, ви какво ще искате да направите? Вие ще искате да се запознаете с цялата система, как работи, за да може да видите къде изтича енергията. Същото и в тялото ни. Запознайте се къде всъщност изтича енергията ни. Това е изключително важно. Как може да се свържаме с себе си, как да засилим вярата в себе си, когато се свържаме с родителите, когато получим подкрепата от родителите, ние за това си говорихме. Когато и получим благословията от родителите, тогава ние засилваме вярата в себе си, тогава изчистваме и кармично породова линия. Как може да засилим все още вярата в себе си, тогава когато помагаме на хората, когато имаме доброволческа работа, когато доброволно служиме. Ще говорим и за доброволното служене. В края на тази седмица, за да може да открием и духовните си таланти. Още едно нещо, което е изключително важно на въпросите се сеща на теди, е за как да спестим енергия, т.е. как да увеличим енергията си, когато това е изключително важно. Когато не се жалваме. Жалването е това е все едно да заявиме внимание. Аз ще ви го обясня с банковата система. Това е все едно да заявиме кредит от Вселената. Когато се жалваме към някой, всъщност ние искаме все едно енергия на кредит. Все едно пари в банковата система. Само че знаете, че всеки път, когато се жалваме за дадено нещо, ние след това трябва да върнем енергията двойно. Ето го принципа, в който
цена в банковия документ е написана отдолу с малки букви, вие ще дължите по две. Т.е. в текста има малки букви, които ние не сме прочели. Защо? Защото ни трябва тая енергия тук и сега, защото искаме да се оправим, искаме да сме щастливи, искаме да вземем на макс от живота. Знаете го, в енергийния план това е енергиен кредит, цено да се жалваме пък към другите хора. Написано е в светите книги, чуеш ли дума, умри с нея. Тоест, първото нещо, което прочетох от Библията, беше точно това нещо в контекст, разбира се, в друго изречение. С хора, с които съм говорил, не мога да го намеря са от кой псалм там или какво нещо там е написано, откъде е написано, дали в изречението имаше точно този смисъл, но идеята е, когато чуваме дадена дума, ние да не я разпространяваме, т.е. да не говорим прекалено много. Това вади от енергията ни. Затова не се жалвайте, защото жалваме ли се, после връщаме двойно енергията. Тогава няма да имаме енергия. По две, разбирате, като банката, едно взимаш 10 000 кредит, трябва да върнеш 20 000. Е, даде, ма е разсрочено, защото нямаш възможност и го разсрочваш в годините. Друго, което се сещам, което мога да ви кажа, е желанията удовлетворяват физическото тяло, а пък мечтите удовлетворяват духовното тяло. Едно от последните неща, които искам да ви кажа преди ви дам изречението, вибрационното е... ние го минахме като тема, само го припомням днеска, за да засилиме вярата, да се свържем с себе си, да засилим вярата и това да се научим да водиме конфликти, или т.е. да решаваме конфликтите. Защото конфликтите идват при липса на вяра. Нямаме ли вяра в нещо, което ни поддържа, което ни подкрепя? Всъщност, ние нямаме, т.е. имаме конфликт в себе си. Имаме ли конфликт в себе си, нямаме вяра. Да. Там исках да видя конете, които идват отгоре. Да, ето вижте как сами правите анализ. Супер, харесва ми. Благодаря за хубавите думи, за зареждането, което усещате като енергия. Да. Ето ви небето. Когато правиш масажи, питава ни как стои въпросът, когато правиш масажи, ти си в мъжка енергия. Ако искаш да помогнеш на човека, в женската енергия, ти може да го питаш как е. Всяко действие, което правиш, желанието да му помогнеш си в женската енергия, самото действие и правене е мъжка енергия. Ако се научим да балансираме двете енергии, тогава ние сме в играта. Той още кажава се, в смисъл да се оплаквам също. Алергиите се дължат, Валерия пише, благодаря ти за въпроса, алергиите се дължат на дисбаланс между двете системи, в кръвоносната и нервната система. Алергиите могат да се дължат, определено с стресова ситуация. Ако е при децата, това е програма на неразбиране между майката и бащата. Това го предават на детето, там се появяват алергиите. Алергиите е, когато човек поглъща храната без да дъвче. Хубаво е в този живот да се научи да дъвче, защото това е
смисъл, в който ние се свързваме. Ето и го. Принципът да се свържем с планетата Земя. Ако ние не дъвчеме, значи не може да се свържеме. Благодаря ти за въпроса, защото това е изключително важна тема, но ние разисквахме вече в първата седмица, тогава, когато се свързахме с тялото. А не ли не съм казал да се отречеш от вярата си с цел да се засили? Отричането е оценка. Не да не оценявате никой. В смисъл на играта е да я разбереш. Защото вярата в едно ослабва вярата в друго. Не се отричайте от нищо. Надграждайте. Провокирайте се. Търсете новото. Цената, в която живееме, не е едно нещо. Ако ти се схванеш към едно нещо, това означава, че се ограничаваш. Това искам да кажа. Но както виждате, се разбира по различен начин. Защо се разбира по различен начин? Защото думите, които имаме в главата ни като записани, са нещо, с което ние работим. Те са нашето съществуване, нашата история, нашата еволюция. Винаги гледайте и друга гледна точка. Свързвайте се с нея. Добре, приятели, благодаря ви за тази връзка. Ай, тук покрай мен ще минат вече конете с звънците. За финал на нашата среща. Ето, кервана идва. За финал на нашата среща прибрахме стадото. Упражнението и вибрационното изречение, което днес съм приготвил за вас, е разлепваме енергии за скарване. С това ще ни изчисти менталното пространство от на по-финно ниво. Затворете си очите, освободете душата, тялото, сърцето от привързаности. Свържете се с душата си. Свържете душата с тялото. Дишайте, издишайте няколко пъти дълбоко. Усетете се освободен от привързаности. И сега на уси повторете 8 пъти. Разлепвам енергии за скарване. Разлепвам енергии за скарване. Повторете го още 6 пъти. Добре, приятели, благодаря ви за това, че бяхме заедно. Ето ви прави свидетел на едно красиво небе, некрасиви облаци. В облаците имаше сърце, пише Йорданка. Така е, може да намерите много неща в облаците. Благодаря ви, че бяхме заедно. Правете практиките, напишете си нещата, за които ви казах. Може да споделите. Аз днеска ще ви направя свидетели с още няколко лайфа на всяко едно от езерата. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Благодаря ви. За отделеното време, за това, че сте част от този маратон, от това, което се случва
Ето зад мен има още едни прекрасни облаци, конче. Това е природата. Взимайте на макс от нея. Един хубав ден ви пожелавам. Зареждаш. След малко ще се видим пак отново. Чао и до нови срещи. До скоро!